If you're on a porch swing, baby. Скъпи гости, днес, водени от своята любов, Мария и Йоел ще съединят душите и сърцата си в едно. Ще си обещаят да се обичат, почитат и подкрепят като съпруга и съпруг завинаги. Предстои да видим най-красивата приказка – приказката на любовта. We are about to see the most beautiful fairy tale, the fairy tale of love. За най-очарователната, най-красивата и най-щастливата булка днес Мария, придружена от нейният скъп баща Ангел. But also friendship, laughter and unwavering support. Love always protects, always trusts. Love never fails. Ще станем свидетели как те са намерили един в друг не само любов, но и приятелство, щастие и подкрепа. Истинската любов винаги се доверява, винаги се надява. Любовта винаги побеждава. Мария, do you promise to love Yoel as his wife, receive him as your husband, to make a home where he will be loved and cared? Да. Yes. As her husband, to receive her as your wife, to make a home where she will be loved and cared. Йоел, обещаваш ли да обичаш Мария като нейн съпруг, да създадеш дом, където тя да се чувства обичана и обгрижвана? Да. Yes. Позволете ми да попитам и кумовете дали са съгласни, че те заедно са сродни души и се обичат истински. One big yes. Да. Please share with each other your promises for a lifetime of love, support and devotion. Това е незабравим момент от вашият живот. Сега ще имате възможност да изразите дълбочината на любовта си един към друг. I, Yoel, accept you, Maria, To be my partner in life. to be my partner in life, To support and respect you. to support and respect you. И аз, Йоел, Аз, Yoel, приемам теб, Мария, приемам теб, Мария, за моя спътница за моя спутница в живота. в живота И се заклевам и се заклевам да те подкрепям да те подкрепям и уважавам. и уважавам To support and respect you to support and respect you in your successes and as well in your failures. in your successes and as well in your failures, To care for you in sickness and in health. to care for you in sickness and in health. Аз, Мария, Приемам теб, Йоел, приемам теб, Йоел, за мой спътник в живота за мой спътник в живота и се заклевам и се заклевам да те подкрепям и уважавам да те подкрепям и уважавам. As you embark on this journey together, remember to nurture the love that brought you here today. May your days be filled with laughter, your hearts be filled with joy, and your bond be strengthened with each passing moment. Скъпи младоженци, докато преминавате през пътуването на живота си заедно, не забравяйте за любовта, която ви доведе тук днес. Нека дните ви да са изпълнени с смях, сърцата ви да са пълни с радост и връзката ви да става по-силна с всеки изминал ден. By the power vested in me and by the love that surrounds all of us here, now I pronounce you husband and wife. С силата, която ми е дадена и с любовта, която заобикаля всички ни, сега ви обявявам за съпруг и съпруга! Yoel, you may kiss your bride! Ladies and gentlemen, it is my honor to present you for the very first time, Mrs. and Mr. Järvimäki! А сега е време ръка за ръка младоженците заедно да преминат по пътеката на любовта. On the path of love.
Нека да чуя вашите огромни аплодисменти за семейство Ярвимеки!